Мили деца, уважаеми родители и гости, добре дошли на нашето тържество, посветено от коледните празници. Какво е живота без празник? Това е дългия път без почивка, гласи народната мъдрост. Народните обичаи и празници векове наред са съхранявали духа на българина. От поколение на поколение са предавали обичта, вярата и добротата на българския народ. Богатата символика на празниците се приема много добре от нашите деца, които са реалните продължители на тези традиции. Че безспорно е така, ще се убедите от нашето тържество. Бани вечер е един от най-важните семейни празници. Той е посветен на дома, огнището и семейството. Бани вечер е последния вечер от 40 коледни пости, наречени коледни заговезни, празник, в който всички членове на семейството сядат заедно на трапезата, за да почитат раждането на Бог. А сега нашите млади артисти ще ни помогнат да се предоставим във атмосферата на едно българско семейство. Сега ние ще покажат как се празнуват Бани вечер в България и до нас. Приятно гледане! Забравили ли, че днес е Бани вечер? Един от най-хубавите, посветене на дома огнището. Цялото семейство трябва да се събере край богата трапеза. Ала за да е богата, колко работа ни чака, а и децата още спят. И че по-скоро ги събуди, че и те да помагат. Хайде, ставай се. Как да не бърза? Днес е голям празник, пътни вечер. Тичай до старата чешма да донесеш вода за питката, но да не отръгваш нито думичка по пътя, да мълчиш през цялото време. Водата трябва да е мълчана. Такъв е обичаят. Слабовете за такъв голям празник се не са само с мълчана вода. Едно голямо дърво. Пътник, който ще го сложим в огнището да не топли чаша. Добре. Сега вече можеш да говориш. Ами да унесем зяба, хич не е лесна работа. Трябва да стане свят. Чак, да е вкупнал и не. Трябва да сложим парата, който се радне ще бъде късметлия през цялата година. Така, този хляб се нарича топовица. Обичая повелява да
изпишем. Ще направим една топка за слънце. Тази пръчка означава сила, тази кръговолица прогонва злото. Ще ми кошарата и овцете. Готово! А сега да питаме бащите, плодове да раждат. Кошевицата има? Не. Добре. Сега ще запаля кандилника и ще прикатя навсякъде. За да има мир и любов в семейството, за да има плодородие в нивите и градините и да има Божия благодат навсякъде. Да, трябва да запаля кандилцето, който ще чества рождествената нощ. Готово. Вие да подадите празничната степен. Донасяйте гости. Средата на масата ще сложим боговица. До нея варицата. После ще сложим сърмите. Бога. Чакайте, я хубаво ви подреждаме всичко, ама ядките на масата трябва да са нечетно число. Така, готови сме. Вижте, деца, колко хубава е нашата трапеза. Хайде, Варя, кажи молитвата. Отче наш, който си в небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, както на небето, така и на земята. Насъщния ни хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както ние прощаваме на нашите длъжници. Не ни въвеждаш в изкушение, но ни избави и от лукавия, защото Твоя царство и силата и славата веки. Амин. А сега нека почетем хляба. Ето ще разчупя коледната пита, че барата в нея сребърна е скрита. Чето тя се случи, той ще да сполучи. Всеки да я търси, никой да не пита. Първото парче за Богородица, да пази къщата. Второто
къщата. А сега на всички нас тържество. Търсете парада, да видим за кой ще е късмета. И значи хляба е божество, пред него лоши думи не се изрича, хляб не се хвърля, и трохи не се гаси. Нека е берекет, пара и късмет на всички и на къщата през новата година. Сънята сега е парите, да не видим и тък на кой какво е късмет. Ако орех е пълен, много ще е пълна на сърцето през цялата година. Защо празнуваме Бани вечер? Тази вечер Бог се ражда. Божо майка там бди. Както мама нас ми пази от неволи и беди. Лепкайте свещички за памтай, блескайте свещички сребробели, пейте вие камбанки за звъне, птички, ангелчета лекре. Тази нощ е зимна, мразовита, но от всички и най-чистита, защото Христос е дошъл на земята и е Той закрилник на децата. Християнче съм по-вяра, вътре в мене тя гори. От сърцето ви избира пръска огнени зари. Вяра православна рона, завещаното ти в ръбски мрак съдба на рона спаси от беди. Християнче съм повяра, с гордо дим чело от сърцето ми. Всички, що е най-добро. Дето горе, скоро ще изречем, тя ще ни докара светло тържество. Божият Христово светло тържество. Блестяло, ой, звездица ясни бял, излъчи прозрачни меки, къпеш снежните пътеки. Крея, ой, детенце буди, крея тази вечер чудно, че ви носа радост, свята радост, вечна на земята. За това съм заблестяла, за това съм бяла. Където и доволно хора, Рождество Христово. Святото, за Христос детето, чудни песни пеят и крила си веят. От крила им вели, долу полетели, малки перушинки, пелите снежни. Децата се сбърсват от очите. Сум тигата. Кой да пристига, кой да пристига. Мамо, защо се казва Коледа? Какво се случва тогава? Този ден, преди около 2000 години, се е родил Божият син Исус Христос. Той дошъл на земята да спаси хора в греховете, да ги научи на добрина и любов. Затова казва да се нарича Христос. Разума всички християни. Днес Спасител се роди. Бог покрепи на земята, да не бъдем по-добри, хората не станат братя. Свежда, както моята майка над мен, гледа с обич и надежда. И чувам ангелския глас, днес е свято тържество, Бог Христос дойде при нас, днес е Рождество. Аз пък знам, че в България този празник се нарича
Всичките членове на семейството се събират и празнуват. А знаете ли защо коледното дърво, което украсяваме елха, поверието гласи, че както елхата е вечно зелена, така и християнската вяра е вечна. Коледарите обикаят с песен домовете. Това са момчетата, които пеят за здраве и плодородие. Зборници коледари, де рано ранили, де късно къснили, де песни запели, де друми ширнали. А кажете, дружина, да бъде? Да бъде! Голям класен да даде Бог през твой двор потъка 3 реки, първа ръка, жълто жито. Кажете, дружина, да бъде! Втора ръка, двойна вина, кажете, дружина, да бъде! Да бъде! Голям класни нива, червена ябълка в градина, жълт мамук на леса, голям дрозд на леса. Кажете, дружина, да бъде! Да бъде! Голям класни нива, червена ябълка в градина, жълт мамук на леса, голям дрозд на леса. Кажете, дружина, да бъде! Да бъде! Пакет, черни касте, дай му колаците, удобните сте, удобните, обтаяшки пишете. Хайде, дружина, тръгваме. И други къщи ни чакат да посетим и други стопани да уважиме. Ой, коледо,